пижонки. Казах си върта на репетиция. Премяна дик през работа. Но иначе мъжете са много внимателни към нас. Че? Да, господари! Защото винаги може някой да скочи в сцената допълнително. Кико ми е много любим стача, много приказва, повече от мен, което е трудно постижимо като цяло. Отивам сутрин, връщам се вечер и едно и също. Имам нужда от приключения. Ако дойдете на представление, ще ви дам 10% отстъпка от OnlyFans страницата ми. Професоре, здравейте! Аз идвам пак да ме скъса. Ади, например, е нашия буквалист. Обещаваме, че ако някой изрично каже, че не иска да го вади на сцената, няма да го вади. Човека има предвид. Просто той може да отвърна всеки контекст. Никога не е каквото очакваш, винаги е супер буквално интерпретирано и винаги е супер забавно. Реплика подходяща както за свекървата, така и за снахата. Двете съм виждали колко.